Комисар, главен секретар на МВР. Ние към следващия ни гост. Това е математика Петър Велков, експерт по управление на кризи. Предпочитаме добро утро и добре дошли. Числата и фактите пред интерпретациите. И затова ви поканихме какво показват вашите данни, изчисления и прогнози до момента. Особено за смъртността в ден, в който чакаме да видим дали ще има разхлабване на мерките в ясли и детски градини. Фрапиращи данни излязоха от националната статистика. Как ще ги коментирате вие? Над 50% е ръста на смъртността спрямо миналата година по същото време. Реално 123% е ръстът. Да. 123% е ръстът спрямо средните стойности за последните 5 години. За седмицата, за седмицата и тя 48. Е ретроспективно. Тя е 48. В момента сме в 50-та седмица и те първо ще влязат данните за рекордната смъртност от COVID, защото последните 7 седмици всяка следваща е рекордна по смъртност в COVID. Съответно 2,3 пъти близо, 2,23 пъти повече хора умират тази година сравнено с средното за последните 5 години. И това е при положение, че за последните 5 години населението на България около 200 000 по различни данни е намаляло. Това не се отчита от НЕСИ, когато сравняваме тези данни. И тук искам да кажа нещо много важно. Съответно, да развенчаем този мит, че нали, сега било модерно да се умира от COVID, ние така си умираме и тази, така да кажем, дори малко гнусни реплики. Колегите могат да пускат и графики, докато да, говорите. Да, съответно, хората, които си умират от инфаркт, от катастрофи, от инсулти, те продължават да си умират. Те да са покажем в... коя графика? За общата смъртност на НСЕ или да покажем? Където ги има и починалите обичайно от това, което се случва последните 5 години и новите случаи. Коя графика да... Това ли е? Добре, слушаме. Съответно, това, което е сега, тези хора продължават да си умират. Тях статистиката ги хваща. Те не са спрели да умират. Те продължават да умират, но към тях прибавяме още тази седмица 2500 души. 2,23 пъти повече отгоре вследствие на COVID. 90% от тези хора са починали вследствие на COVID. Една трета от тях са официално регистрирани от COVID. Другите две трети от тях, съответно, те са в следствие на COVID, с оглед, че здравната система не може да ги поеме на време, но една част е и нерегистрираната от смъртност от COVID. Тук е друго нещо, което искам да кажа, е, че ние имаме нерегистрирана смъртност от COVID. И тя е поне 50% по-висока. Тоест, какво ни казвате? Тези 123% ръст на смъртността за този период, в сравнение с миналата година, се дължи на коронавируса? Се дължи на неовладяната пандемия на коронавируса, да. Пряко около 50% пряко заради COVID, т.е. хората са починали от COVID и 50% вследствие на факта, че здравната система е претоварена и не може да поеме навременно. Както виждате, непрекъснато имаме такива сигнали и вие излъчвате с починали хора. Смъртността трябваше ли вече да започне да намалява или наистина е рано, защото ще бъде много обезсърчено цялото общество, ако изправено пред тези трудни решения. Те са трудни и политически да се прокарат и аргументират за затваряне, ако се окаже, че не сработват по очаквания начин. Ще питаме какво да направим. Мерките е нормално. Те са минали, ако не се лъжа, сега сме 13 или 14 ден, откакто взехме строгите мерки. Точно това очакванията са около, може би, 51-та седмица, т.е. следващата седмица, най-после да видим някакъв спад и на смъртността. Какъв спад прогнозирате? Много нисък. Нали, от рамките на 5-10% ще спадна смъртността. Възможно е още тази седмица да имаме някакъв спад. От рамките днес има 127 съобщения за 127 починали. Може ли това да е оптимистично на фона на 213 преди няколко дни? Вървим с около 7% по-малко в сравнение с миналата седмица към този момент. Но пак ви казвам, това е само регистрираната смъртност. Реално погледнато има и нерегистрирана. Ще хубаво да видим и табличката. Една кажете много... кое и дай го коментирайте. Да, защото... Дайте да видим от заболяванията, които умират на ден. Последното с от грип и всякакви заболявания, за да направим сравнение какво се случва в България. Ето това е много интересно и за съжаление тъжно. Вижте, най-отгоре е смъртността на 100 000 души от COVID до сега. 74,5 души. На 100 000? На 100 000 до сега. За 9 месеца. Виждаме показателите за смъртност от грип и пневмонии. Тук включваме 21,1. Грип и пневмонии, ага, да, 20,1. И вижте, за последните 4 дни имаме смъртност от COVID 27,6. Тоест за последните 2 седмици само са починали толкова хора,
колкото за цялата минала година от грип и пневмонии взето заедно. Тук сме включили пневмониите, които там умират хора не само от грип, но нали, осложненията, свързани с грип, са от пневмонии. Така че... За цялата година. Представете ли за какво говорим? Това, съответно, здравната система трябва да поеме лечението за 14 дни на тези хора, които е трябвало една година миналата година да лекува. Работата за една година им се стоварва за две седмици, точно казвате. Така. Виждате и хората, които умират от инфаркт и така нататък, от инсулт, от други заболявания. Стойностите са по-ниски, отколкото от COVID. COVID е водещата причина за смъртност в България. И пак ви казвам, смъртността от COVID в България е подценена, както е във всяка една държава, която изнемогва с управлението на пандемията. И това е доказано от науката и в историята, и във всички държави пред март месец, които имаха надвишена смъртност. На фона на тези данни, които ни представяте сега, смятате ли, че трябва да има отхлабване на мерките на 21 декември, а да не говорим за 14 декември, когато обявиха готовност да отворят детските градини и яслите? Абсурдно е да има отхлабване на мерките сега още. Реално ние не сме видяли резултатите. Няма и 14 дни, пак казвам. Отделно ние не спазваме мерките до голяма степен. За съжаление, въведахме по-мек локдаун и не спазваме тези мерки. Постоянно има новини за тайни партита, може да видите в София, за клубове, които работят. Виждате какво се случва на магазините. Единственият елемент, който наистина се спазва, това е учебните заведения. Това е истината. Това е основното нещо, което ограничава в момента разпространението на заразата, а ние в момента искаме да отворим градините. Не може да се взимат решения, които не са базирани на данни. Това е абсурдно. Това отново е непрофесионално управление на пандемията в България. Ако започнем да отварим, вижте какво се случва. Меркел излиза и казва, ние затягаме мерките, защото меките мерки не работят, а там смъртността е по-ниска, всичките им показатели са по-ниски, а те затягат мерките. И какво ще стане, ако... Значи, наистина е дадено обещание, айде това с градините, може би, да. Може би няма да стане, като слушам гласовете, дори заместник кмета на София е реагирал. Обаче за 21-ви е създадено очакване в обществото. Премиера на няколко пъти подчерта, че това е идеята на 21-ви да има отваряне на бизнесите и според мен няма да има мърдане от това обещание. Просто се насложи такова очакване. Има ли риск за много кратко време да се озовем там, където тръгнахме? Или ако е много кратко и пак затегнем... Това е, че точно ние влизаме в една спирала на непрекъснато, защото точно не взимаме строги, ефективни мерки и ние непрекъснато ще преминаваме от частични меки мерки до твърди. Има риск, да, реално погледното зависи какво се е случило на 8 декември, нали, доколко какво се е случило с мерките, знаем ситуацията. Какво ще се случи сега в празниците? Ако отворим всичко, както е на 21 декември, и с оглед празниците, реално до 14-28 дни, нещата ще станат още по-зле, отколкото бяха преди да затворим. Оптимизъм видях в думите на здравния министър вчера във всички емисии. Според вас, от медицинските показатели не са ли го успокоили? Имаше коментари, че в София има спад на заболеваемостта. София, да, най-вероятно има най-висок спад, около 20%, но това е на официалните данни, да не забравяме. Там все още не влизат антигените тестове. За щастие, аз имам информация, че до някои дни ще влязат антигените тестове. Те много ли изкривяват картината процентно? Ами, знае ли се колко? Поне около 2000 позитивни ще влязат от тях в статистиката, което е... за всеки ден. Ако има 3000, ще има още 2000 антигени. Между 1500 и 3000 на ден са антигенните тестове по различни данни, което сами може да представите. Тоест, променили картината и на смъртността. Казвате, 50% от общата смъртност е скрита. Това е единството. За това работим с данните на НСИ, защото това остана единството нещо, което е сигурно. Там се показва цялата смъртност, общата смъртност. Там не можем да... Там виждаме цялостната картинка, така че това няма да се отрази на... Ключовото тук е, че ние отново не използвахме тези две седмици да закрепим системата. Защо? Защото виждате какво се случва с данните за карантинираните. Ами, ние постоянно имаме между 30 и 50 хиляди некарантинирани позитивни. Отчетени то през PCR. Отчетени през PCR. И това са официалните. Това значи между 90 до 150 хиляди хора, непрекъснато с техните контактни лица, обикалят необезпокоявано ръчица на възможността. А това е ключово нещо. Разбирате, това е основното нещо. Системата по тестовете пък намаляват. Системата по тестове и проследяване е единството нещо, което може да държи и контрола
нещата без локдаун. А ние дори не закърпихме това положение. Единствено дадахме някакъв кратък отдих на здравната система, колко да нарастат числата главоломно, но ги задържаме на високи стоености. Ние тръгваме от високи стоености. Обаче, ваксината може да запуши тези всички пробойни, които ние изброихте в рамките на последните минути. 48%, нали 48 бяха от социологическо проучване, които не искат да се ваксинират. Да. Ами, ще видим новите, но това е. Реално погледнато, без единствено ще са тези, които се вакцинират, ще имат някакво спокойствие. Но ние не можем да постигнем висок процент. Виждате какви са нагласите. Няма как да се случи. Ще се отрази, ще има някакво тип забавене, но то и много време има, докато голям процент от хората се вакцинират. Ще видим кога ще дойдат ваксините, кога ще започне вакцинирането, какъв процент ще се вакцинира, но за съжаление това е ключовото. Професионалното управление на пандемията, което при нас не се случва, е ключово, за да овладеем нещата. И разбира се, обществото трябва да спазва мерките. Ако не го спазваме, да, няма как да се случи. Тогава трябва ефективен контрол и от държавата, който отново липсва. Сема една теза. Българите са много болни. По принцип си мрат много, така че не обвинявайте управлението на пандемията. Вчера и политик, представител на мнозинството, пак тази теза разгърна. Как отговаря математиката на това, не политиката? Комбинация от много неща е. Със сигурност над една трета от българите са изключително застрашени при среща с коронавируса да го изкарат тежко и от смъртност. Това са абсолютно официалните данни. Заради хората над 65 години, които са над 20%, заради изключително много от първите места по сърдечно-съдови заболявания и други хронични заболявания. Това е факт. Точно заради това пък е важно да управляваш пандемията професионално, което ние не правим. Тоест това не е аргумент за оправдание, а допълнителен аргумент, че сме докарани до такива нива на... Точно така. Да, на лошо здраве. Точно това е аргумент. Точно ние да взимаме по-адекватни мерки, да управляваме още по-професионално пандемията. Отделно, нали, ние си знаехме, че здравната система не е готова да поеме. Тя никоя здравна система, по принцип, не е готова да поеме. Прогноза може ли да се направи? Знам, че зависи от въпросното отваряне на 21-ви, но ако то е наистина само до Коледа за празниците и после се върнем отново към тези настоящите мерки, кога ще почнат да падат тия стълбчета, така както ги виждаме, че растат седмица по седмица? Кога ще почне седмица по седмица да падат? Ами зависи какви мерки ще вземем пак като държава и като общество. Пак казвам, около 51-та седмица, това е следващата седмица, евентуално ще имаме някакъв спад в смъртните случаи най-после. Но в следващите 2-3 седмици след 20 декември, с оглед какво се е случило в тези от 8 до нова година, ще видим, че най-вероятно нещата отново ще станат зле, с оглед това, че не спазваме мерките като общество, липса контрол на държавата. И пак казвам, не направихме нещо, с което да подкрепим системата по тестване, проследяване. Ако не вдигнем тестването, няма как да се случи. По тестване сме последни в Европейския съюз, за съжаление. Сигурно това е заради цената. Ами, много са причините, но да, ние сме предпоследни и последни често по тестване, първи или втори по смъртност. Показателите са ни рекордни по хоспитализирани, по интензивни и ние искаме да смекчаваме мерките. Има ли риск да бъдем изолирани обаче от Европа? Ако не се възползваме масово от ваксината, говори се вече спекулативно за граничен контрол, за пътуване само при ваксиниране. За съжаление, напълно е възможно. Точно това е ключово тук. Когато не управляваш пандемията правилно, професионално, стигаш и до други недостатъци за обществото и за икономиката. Ще почнат наистина да имаме недостатъци, най-вероятно от факта, че не се справим. Даже в Румъния сега, ако влезеш, не трябва да излизаш. Гърция въведе, между другото, също трябва да отидеш с два теста и да стоиш 10 дни на едно място. И бизнеси ще въведат мерки, свързани с вакциниране, с тестове и така нататък. Добре, вие с какво ще вакцинирате? Избрахте ли на база на информацията, която е до момента, или още не? Ами, все още чакаме, нали, Ема, какво ще каже и комисията, но то няма да имаме голям избор в началото с какво да се вакцинира. След малко ще говорим конкретно за вакцините още с доктор Аспарух Илиев от Берн, от Швейцария. Ще го включим. Благодарим ви много.